Вече сме вътре в играта. Sunder any army. Crumble any mountain. Leap. Leap, добре. Вярваме, много тежък е. Ставите само си нагласат чатчето така от едната страна, това тук, така, така и май сме готови. Оп! Оп, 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 готови сме, така. Ще започнеш от Red Buff, Джарван и Малка, от другата страна виждаме Спуки, Любенак и Майя от Бута ще започват. Най-вероятно Спуки мисля, че Джарван ще започне от Буя и иска да му инвейдне реда, но както виждаме няма да е така ситуацията. Джарван си започва от Red Buff, Спуки започва от Бу. Но в момента клиеровете в джунглата са малко по-различни от преди, тъй като крава знаем, че по-късно идва на 3.15 вместо на 2. Имате възможност да клиренете доста повече. С Джарван какъв би могъл да би ви бъде пата? С Джарван Red в цялата бот джунгла. А може би Red вещите в цялата бот джунгла, както е започнал Джарван. Имате достатъчно време, да. Аз даже лично мисля, че бъв с Джарван и после един ивейт няма да е никак зле, да му вземете нещо и на него. А долу Джина и Велкоза вече тепат тежко Вен и Жана. Това е абсолютно нормално, тази линия ще е много трудна за Жана и за Вен. Е изключително трудна линия. Адски много демич от WS и Vendettas. Джарван направи вещите си във вълци в Бул. Сега ще си вземе. Не знам, защото не взима гръмпа, явно ще гънква ботлейн. Жаната е със сигнал, така че... Плаща страна Жана дефанзивен и тук гънка не знам колко ще е успешен от Гофредко. Даже ще флашне, принуден беше да флашне. Той е WS без съмънари, Вендета все още с хил. Но това първо, че Джарван по този начин изостава. Второ, че ботлинята му също не са никак добре в момента. Без флаша Жаната. Джарван долу беше нокнат между другото и му изсипаха доста демидж. Агоре Малкай срещу Акали и много интересно. Малкай топ не сме виждали от 1000 години, но виждаме, че тук всъщност печели трейда. А Любенак е започнал с Дуран с Блейд, което е... като че ли е окей старт в такива танки матчъпи, той е на Конкърър, още с тен ще има и наистина Конкърър е доста по-силно по мастер и лейт гейм. Другите две Фенити и Електрокют. На мид лейн и релята с малка прагнина във фарма срещу Азир, който виждаме, че е на интересно мастери. Токато излезе мастерито, Азир го цъпах само така, но след това май осъзнах, че флити си е по-добре и електро в някои случаи, даже на ден го играха на MSI-а на комета. Не мога да се спомняме точно кой, но ги стомпна много тежко с комет. Остава Man United да не бият и доста зле. И Арсенал бият, нали така? Аз по Fleet Little, чакай. Лито темпо. Клит ли казва? Бърма ока изостава с фарм, джунглата изостава. То взето на всяка линия енгейдж изостават от към фарм.
Свифт има тук хил върху Бейна, все още има своите сценари, горе пък му кажа, окей, трейдва също Акали, няма телепорт, обаче той Любенаки също така. Любенаки много интересно така. Durant's Blade в книжка, това наистина е... интересен итемизейшн, никакъв застейн, даже му кай може да се възползва тук и да го бие едно в едно. Мисността на сина ми Лен и Лио. Надолу ситуацията е 3 в 2 и Вендета си дал ОС. Взимат един кил, взимат дори 2 кила. Сега Спуки е долу да спаси своя сапорт и ще умре и Джарван. А, Декстра, той вейна на хил набрал, бе. А, тук беше разпасен и Джарвана. Малкая горе продължават си скучната битчица, макар че той Любенак има ултимейт и май напрекалено много, за да му набие ут с кюс бейсик така се да го убие. IW-то вече като е под кулата, кулата сте млади, не е като преди. Тук добър ултимейт от климат между другото и може би за малко да намери едно в едно кил. Ултимейт мисля с тирелята между другото. Спуки с ултимейт ще бие климат, климат без само на ревече. Обаче тук не знам Джарвана, не мисля, че има шанс срещу Рексая. Има саплайта ми на Рексая левел напред, значи има ултимейт, но пък и статуват си има от самия левел адвентидж. Хилди Пестин Голд вече пред нас за сините. И Джарван е долу на бот лейн с ултимейт, ще хване WS, който просто флашка и си тръгва. Така че няма ултимейт на Джарван, но пък няма флаш на WS и Джарван това нещо трябва да го повтори след 2 минути. И Ганка би могъл да бъде успешен, Жан стакна току-що своя айтем. Велкос още не го е. Вижме кой има всъщност колко е силен. Дали могат да убият Велкоси без да имат Джарва на ултимейт? Сега ще видим какво ще се случи. Знаят къде е Джарвана. Горе Акалито с като си и книжка вече. И релята с Фейдж, Сафир на мидлейн. Охо, агресия там от Саунс, който пребие едно в едно спуки, зе си шутнам. Добре, малка, къде е спуки. О, тук обаче отново добър ултимейт от страна на Климент, но май нищо няма да излезе на този ултимейт, просто ще се спаси. Адол. 3 в 2 червените отново губят файта, май това не е правилната линия, която трябва да бъде ганкване и фокуса на Любенаки, дали няма да умре там под кулата, да ще умре, дори няма да вземе кил и Любенаки, той реши малко да ми изтроли тук с този телепорт.
то няма как да се спре вече телепорта, но дай много надълбоко, нямаше достатъчно демидж. Герман ще се рекламя долу телепортира малко кай. И постоянно се фърсват някакви файта, които не мисля, че са необходими. Ултимейта на Малкай да видим ще хвана ли нещо, нищо няма хвана. Малкай горе вместо да си пушне лейва да си вземе може би един плейт, да реши долу да се самоубие и той с Лубенаки. Може би ще се измъкне, но изхъби време, изгуби време, изгуби телепорт, изгуби много работа. И двата топленера изтролиха тук. Илия тук едно в едно кил, дали ще намери най-накрая, агресивен, двата лечота изяжа, Клименц и тръгва. Доста равностоен матчъп на мидлена, между другото сме твърдил. Климен държи Илия без никакви проблеми, единственото му умиране е срещу Скулки. А не срещу Илия. Доста е нагъл Илия, не знам. Я учета на Джарван ми не е трудно, да, ще даун за Джарван. Изключително нагъл Илия. Подценява доста енгейдж. Той Любенак или играят много нагъл? Може да им е рано, може да се лигавят, не знам. Но със сигурност не играят на ниво, на което са показвали, че могат да играят. Лигавят се, но няма лошо и в това по някакъв път. Стига да си печелят игрите, ако това искат най. Ами сега ще ви кажа така, мидлейнъра на сините е чаленджър в Уеста, джунглъра им и той, топлейнъра им е мастър, керито и сапорта мисля, че са мастър, сапорта мисля, че е даймонд, керито мисля, че е мастър, не съм убеден, нали, за ботлинията им не съм убеден, но няма информация за WS да става, примерно. Оп, тук имам да видим. Пореден оцен между другото от него от книги е, да бе, да, чекам ги. Я да видя къде да ги чекам. Чек, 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 оп, оп, да, чекам ги. Илия мисля стана си там и... А, интересен флаш от Климен, даже Илия май ще оцелее. Климен тук с флаш си изтроли. Може да намери силно с едно кнокио. До 2 кила за Вейн, обаче спуки убил с ултимейта си. 7 на 6 е резултата, 3500 голд за сините плюс дракон, сега най-вероятно Илия ще вземе и първа кула на мидлен. Дълго фредка и спуки нямат ултуба, нямат флашове, едно от едно ситуацията, джунглър също джунглър. Виждаме, че тази игра Джарван ще бъде на Синдърхолк. Зай си той бавен Синдър. Гол пари на Илия си се първа кула на мидлен, 150 фарм, 1-1-1 с първа кула, наистина много силна от тук нататък тази реля. Не трябваше тук да гърчи Климент и много по-различни щяха да бъдат нещата, нямаше да умре първата кула, щеш да си вземе кил. Не се знае, по-скоро щеш да умре и той, но силно щеш да трейдне кил и кулата му нямаше да умре. Вендо умира. Infinity Edge първи за Vendetta, най-вероятно ще видим и втори с този PKX. Ще
6000 год при навеза Синти, скоро ще имам втори дракон. Жанът и Марден, две не има бълтърка с зъркове, среща, казахме вече Инфинити за Джин Морел, скоро ще има за WS между другото. Гофредко няма си още своя ултимет и няма да скача на Велкос. Интересно Джарван как така се билдва. Тръгне, прави един айтем, втори, трети. Не си довършва Синдер Хълк, първо Блек Лиор, но пък бами Синдер е направо интересно. Интересните айтематизация от... Итематизация. Итематизация е вредно нещо. Това че така ще му допълня. Гора карите 0-1 и 0 с гъмблед готов. Или я гора ще се сбие с Малкай. Малкай с... Умиране. Или я използва флаш и игнай. Дай на Малкай. И тук малко аз греши, може да убие Илия, не знам. Нека да кажем, че Илия ял прави едно в едно или как те греши, не знам, ни двете са. Но сигурно с малка имаше грешка тук и може да си вземе хил дори без да умре. Просто трябваше да бъде по-търпелив, да не си пуска веднага всичките магии. Бейсик така трябваше там да има за хил. Почти има горопник до Морел за Велкос, даже сега ще се рекомен, ще окупи Вена с трети хил от Engage. Но пък 8000 става пред над за сините, Дракон има Инферно. Спири, сега ще сбами Синдер Гор за Малкая. Кливър за Рексай скоро, кливър за Джарван също. Наистина е странно това, което прави Джарван. Значи взе си Син Смайт, след което си взе Фейч, след което си взе Бами Синдър, след което си взе... Значи не довърши, взе си двата компонента за Синдър Хълк, но не го довърши. Това е супер странно. Или си оставаш само Синя Смайт и си получи след това кливър, или си купуваш целия Синдър Хълк. Не виждам логиката това, да вземеш просто умрелото малко Бами Синдърче и за в джунглата. И след това кливър, като Синдър Хукът е на 500 пари разстояние. Дано българите да победи да стави следващия да. Илия с Тринити и Титан Хидър вече. Суфтински почти второ Инфинити за Вендетас. Лубенаки горе е... Не мога кая май му е се тая дали Лубенаки горе. Ой, Реля, да видим какво ще направи едно от 4, ще вземе ли един кил поне? Да, успява да вземе един кил, но нищо повече. Но един кил едно от 4 не е като да е нищо. Но по 2 кила вече има Азира. Азири, Вейн, добре скилват тези два геро. Имат лейтгейм и енгейдж, само трябва да оцелее до тогава. Тук като гледаме Хералда ще им вземе... Не, само ще удари и хипкулата. Вземем хир 2 милен кулата. Ултимейт от Малкай, ще хвана ли някой изобщо? Далече. Велкос с Морео и Сорсери и Кинчка и Боли. Напред кома ще бъде пребит тука. Не, жената е там с Торнадо, нох по двама. О, пребита е жената. Гофредко дали ще бъде снайпнит от последния хит на Вендетас? Да, 939 точки. 939 точки даде този последното от Вендетас. Точки, кръв, поинт. Барон е започнен като сините, 20-та минута. Пак, ще
ще бъде Z, той 740 май видяхме. Не успяха да направят кой знае колко, но пък Хиреля умря. Ще забавят малко Сиджа. Ще забавят малко Сиджа на... на Random 5. 10 000 гол се пак при нас за Random 5 с два дракони баромба в момента. Иска да вземат те поне един инхибитор. Климен виждаме, луден всеки морел, немалко демидж вече. Две инфинитите готови за вендета, с контрето е тръгнал. А карат горе с Gunblade и Orb за Penetration. Знаят, че ще купуват и това е всичко от бусното момиче. Електронно момиче. Бусното електронно момиче. Търсят инхибитор в момента рано от 5, но добре чисти азира. Не знам защо не са на 3-те линии. Вейна има и Гуинсо вече, така че два айтема за Вейна и тук е когато Вейна става доста силна. Това е Power Spike-а. Наистина чакате Гуинсо за Вейна и оттам нататък и става много по-лесно и по-приятно. Падна им долу инхибитора на червените. Горе само кулата, но пък Random 5 сега ще отидат директно. По-скоро ще оставят някой на топ и ще отидат мид останалите. Infinity Edge още един за Джин 3 готови. Кали с Gunblade и Morel вече, Needlessly Larcher също така. Guardian е готов за спуки, важен е този Guardian. Тъй като с него може да... може да дайвка. Gunblade и Q. О, ланшот ми беше вене надолу. Така ли сега? Кали може би ще убие малко. Има достатъчно сътени от Conqueror и Damage.
Но едва ли ще го хване, да. Тан Хидра стерак си тринити за Ирелията. Отсреща към зоня, като че ли е тръгнал Климент. Малка с визаж, Бами Синдър и Брамбъл Вест, който да намаля хилинга на Кали, на Ирелия, когато го хитват от конкурерите. Конкурер има изпук и само на Архимо Вендета с флит. Горе Климент трябва да пази. Не трябва да се тръгва, трябва да пази. Спуки обаче върху Климент. Нокфа го вързан беше Климент. О, Спуки го уби без да използва дори ултимейт и тук най-вероятно ще приключат играта. Сините. Взимат втори инхибитор. Идва и лейва от ботлен и най-вероятно ще приключат от среща без джунглър и мидленър. Но пък Малкай е доста дебеличък. Ай, никой не удря кулата. Мъртва е венката. Ой, Реля умря обаче от Нексуса. От лазера на Нексуса. Първата на Нексус кула падна, синт ще играят и за втората. Обаче Малкай връзва Акали, която умира. Велкос умира. Чакайте, Акалито се измъкна, но умряха Велкос. Спуки срещу Малкай, който ще печели. Спуките бие доста повече демидж. Интерес. Дали ще утне Малкай? Да, утне Малкай, просто ще се самоубие. Малкай хилинга е наистина огромен. Но пък Любенаки там с телепорт ще играе за втората Nexus кула. Пингват му инхибитора. Ще го вземе за всеки случай. Вен е жива, но не мисля, че Вен може да се справи срещу този целият лейф и Акали. Но пък се справи с Акали. Така че сега може и с лейва да се справи. Може би. Много са миньоните, не знам. Трябва да се роди Азир. Азир утва, за да може да се справи. Ще успее, да, запазиха Nexus си на 50 кръв, ако не и на по-малко. Сега Ирелия просто ще отиде и ще го бейсик атака. Дали така ще стане, я да видим. Не, чакат се май. Зехови дракон. Трябва тук да се сбият точно така. Гофредко трябва да ги хване, за да имат шанс после. Е, ама трябваше. Трябваше, защото 5 в 5 няма шанс. Или пък защо да нямат? Малкай е достатъчно танки да ги задържи от среща, а Вейна би. Но не, те просто ще изчакат лейвовете от трите страни и това ще е да. Трябваше да хванат няколко човека. Там ето Вендета с ултимейта. О, да видим Климент, ще убива ли WS? Да, убива един. Обаче май-май, Джарван умира, умира и Климент. И Nexus беше атакуван веднъж от Лия и приключен. 1-0 за рандом 5 между другото.